се доверете до мечтаните нови възможности за работа, въпреки че не сте настроени борчески. Пътуванията са успешни, ако са планирани и уговорени предварително. Телец. Успехът изисква да сте тактични и да не говорите повече от позволеното, особено за ваши нови планови идеи. Критиката води до нежелание на колегите да ви сътрудничат. Близнаци. Подгответе се за неочаквани проблеми. Сутринта сте агресивни в отношенията и си печелите врагове. Вашата самоувереност може да предизвика професионални проблеми. Рак. Денят е неблагоприятен за обсъждане на бъдеща съвместна финансова дейност. Не допускайте загуби заради обещания за инвестиции. Възможни са сериозни разногласия с вашите колеги. Лъв. Промени, които ви носят полза, ще разкрият пред вас нови възможности за изява. Не отказвайте предложенията за делово сътрудничество. Помощта на влиятелни хора ви е от полза. Дева. Внимавайте с познанствата и разговорите и не разваляйте отношенията си, дори ако колегите ви са причината за проблеми. Важна е правилната преценка на предложенията. Везни. Ще желаете материални успехи, които за пореден път ще ядосат вашите колеги. Подхождайте разумно към проблемите, които ви създават ваши роднини и не проявявайте щедрост. Скорпион. В този ден сте склонни да общувате с хора, които ще ви осигурят скоро срещи с финансови институции. Стабилизирайте собствените си позиции и след анализ проявете инициативност. Стрелец. Ще завършите всички започнати служебни задачи, ако сте на работа. Бъдете коректни към колегите си и не изисквайте невъзможното, ако се налага да ви помогнат. Козирог. Не е изключено да се наложи да ревизирате и промените бъдещите си планове. Огромна е възможността да изпаднете в крайности или да приемате фантазиите си за реалност. Водолей. Дори ако сте заминали някъде, проведете по телефона предварителни разговори, щом искате да се извоювате нова, по-приятна и доходна работа. Не бързайте с крайното си решение. Риби. Отново ви предстои ден, изпълнен с противоречия в отношенията, само защото отказвате да приемете с отворени обятия новопостъпили колеги. Очакват ви делови предложения. Вашата лична година от рождения ви ден до 31 декември е най-трудната за изминалите и за следващите 9 години. Надмогвайте сами трудностите.